рефлукс, парене в гърлото и тежест след хранене. Звучи ли, че го знаят? И по-важното е, знаеш ли, че храносмилателните ензими могат изцяло да променят нещата както при възрастните, така и при децата. Често рефлуксът не се дължи просто на много киселини, а на бавно и затруднено храносмилане. Когато храната престоява прекалено дълго в стомаха, се създава едно налягане, което изпутва стомашните сокове нагоре към хранопровода. При децата това често води до раздразнителност, а при възрастните е познатото парене. Когато приемаме храносмилателни ензими преди първата хапка, те започват да помагат на организма да разгражда храната по-бързо и по-лесно веднага. Така мазнините, протеините и въглехидратите от храната много по-бързо се разграждат и усвояват. А резултатът? Стомахът се изпразва на време, налягането изчезва и рискът от връщане на киселини намалява драстично. Ако искате да разберете повече за растителните ензими на Aquasource и как те могат да помогнат и при малки, и при големи, пишете ми на лично съобщение.